сме заедно за последно за 2023 година с предаването Децата на града. Предпразнично ни, коледно и романтично. Такава е обстановката, където се намираме в момента. Тя съответства на нашето настроение и на стила и душевността на днешния ни гост. Той е изключително интересен и разпознаваем в Стара Загора. Следващия един час ще се потопим в дълбокия живот и свят на колоритния Йордан Пеев. Казвам здравей, Дани, и ти благодаря за това, че се съгласи да станем час от твоя живот. Много благодаря първо за поканата и наистина в това изключително магнетично време на вечерието на Рождество. За мен е наистина много приятна така компанията ти. Също това да споделя част от мислите ми, да отговоря на твоите въпроси, които си ми подготвила. Само да кажем на нашите зрители, че днешният разговор няма да е само поезия. О, да, о, да. Макар че пак казвам, всеки един от нас има своя свят, дали чрез поезия, дали чрез музика, в който се откъсва от битието, от ежедневието и чертае своите магически галактики на мисли, на чувства. Така че не е необходимо само за поезия. Тя е на един клик разстояние, между другото. Ти си много интересен човек и извън поезията. Е, надявам се да е така. Така е, повярвай ми. Дани, винаги съм се чудила хората на изкуството. Тази творческа дарба, дали да пишат, дали да пеят, дали да рисуват, тя дарба от горе ли или се наследява? Ако имаш предвид, че дали е дарба от етажа над нас, не е. Със сигурност. То се отнася до дарбата от свише, както се казва, със сигурност да. Но тя не може... Знаеш ли, думите имат... Думите, звуците имат магически очертания. Те покълват в душата ни в някаква таинственост. И ако говоря лично за мен, защото въпросът е към мен, аз сънувам дум, аз сънувам образи. Или както вървиш и погледнеш нещо, нещо мине в главата ти със скоростта на електричество. Успяваш ли да го възстановиш на листа? Успявам. Но искам да кажа, че може би твоят въпрос съдържа и някакъв отговор. Да, наистина нещо идва от някъде, от другаде. И ние сме някакви антени, които улавяме тези сигнали и по някакъв начин, много таинствен диалог между онова, което ни ги изпраща, и нас, като някаква междинна станция между нас и хората, които ще чуят, прочитат или видят нарисуваното, защото говорим за изкуството като такова, като цяло. Всъщност изкуството е наистина Божи дар. И то е единственият ни аргумент, поне за мен, за това да бъда жив. Чувала съм, освен, че на Стара Загора има магически енергии, които са причината за раждането на толкова много хора на изкуството. Мислиш ли, че и ти си прихванала тази магическа енергия? Аз... Или някъде от баба, аз дядо? Аз не бих останал само в тези географски граници на Стара Загора. Ти тук ли си роден? Да, тук съм роден, но моя корен не е съвсем от тук. Ние сме и майка ми, и моят баща с един далечен от тук географски корен. Баща ми е още по-далечен от извън пределите на днешна България. Той е от едно малко... Моя прадядо е от едно малко село, което е в днешно Косово, в Македония. А майка ми е от едно... То така се и казва. Мало село. То се намира точно до Големо село. Това е наистина така. И те са дошли в този град. Слава Богу! Привлечени от младостта си, от порива на онова време, в което се е изграждал един нов свят, в който младите хора са дошли да строят не само Димитровград, който е наблизо,
запалени от един поет, Пеньо Пенев. Баща ми беше и е голям почитател негов. И може би тази връзка на баща ми, впоследствие и комплекс Марица Исток се изгражда. Почти те са връзници с Димитровград. Може би някакви малки години разлика. И те идват тук заедно, като влюбена двойка, да го наричам, с онези дървени куфари. Водени от любовта. Водени от града любовта и от копнежа да направят нов свят. Раждат ме мен, за да може да им дадат една красонера. Мислех, че ще кажеш нещо по-романтично. Не, и ме връщат обратно при моите баби и дядовци, които в момента са небесни горбечи. И там аз оставам почти до първи клас. Майка ми завършва тук. Помниш ли кога си написал първото си? Да, помня. Четиристише. Не беше четиристише. Нещо по-дълго. Бяха два куплета. Ти си започнал от сериозно. Два куплета и беше във втори клас. Значи това е на 8 годинки. Да, аз бях вече в Стара Загора, бяха ме взели. А помниш ли го? Помня началото. Казваше се Есен в гората. То беше вследствие на един открит урок, който ни изведоха в близкото Аязма, като деца, ученици. И там беше с наблюдението на други учители. И нашата другарка тогава, Чителязова, когато ни прибра в класната стая, каза всеки да нарисува, да напише или да направи каквото и да е, като впечатление от тази разходка в парка. И аз тогава, по спомени на една от учителките, която е била там, съм вдигнал моментално ръка и съм казал, съм готов. Написах едно стихотворение, Есен в гората. Как започва то? Съвсем по-детски. Сега е Есен тука, кълбача чука. Нещо такова беше. Но не мога да го възстановя веднага. Но си спомням. Беше по това време. Гората беше обагрена в тези оранжеви, златисти, огнени цветове. И от този момент? И от този момент нататък, по някое време, но не през цялото. Изненадваш ли сам себе си? Но знаеш ли, аз трябва да споделя, че не само литературата като такава и не само силуетите на думите в моя живот, макар че те са много важни, музиката като такава, изкуството, танца, балета. А ти си завършил и строителен техникум в Стара Загора? Да. Моя баща много настояваше, тъй като Марица Исток тогава се разрастваше. И той казваше, бе, един мъж трябва да има професия. Дали е било правилно, дали е за добро, дали е... Но един мъж наистина трябва да умее нещо да прави с ръцете си. Аз завърших в строителния техникум, архитектура и строителство с един очудващо добър за мен успех, който... Имало ли момент, в който да си се виждал като архитект бъдещ? Никога. Никога? Никога. А в София ти учиш в Софийския университет? Аз тогава за все още изненада на моето семейство и може би в целия ни випуск кандидатствах хуманитарна професия. Те отидаха всички в инженери, архитекти и така нататък. Аз казах, аз ще уча български език и литература в Софийския университет. Кандидатствах, приехаме и оттам имах голямото щастие преди това. Аз ходих и в казарма, да ти кажа. Хванах последните години. Създавал ли в тебе пориви да пишеш? Тъжни. Да. Не от казармата. Не. А в казармата? Но в казармата всъщност там попаднах в едно прекрасно окръжение. Издадохме дори малка стихосбирка на един литературен войнишки кръжок. Поетите отиват войници. Така се казва. Всъщност това ти е първата стихосбирка? Не. Това е един сборник, в който участвах от този войнишки кръжок. Но там се зароди моето приятелство с сегашния вече много известен професор и в момента ректор на Нов български университет, професор Пламен Дойнов. С който? И с него издадахме първата ни стихосбирка е обща, както е била обща стихосбирката на Христо Ботев и Стефан Стамболов. С която ти печелиш награда? Ние спечелихме златното перо на тогавашния
така младежки съюз. И това бяха всъщност последните години, преди да дойде 10 ноември. И всъщност той дойде точно тогава. И тази стихозбирка щеше да излезе в Народна младеж, но тъй като все още бяхме войници, го издаде военно издателство, което е много интересно. Тогава получихме и първите си хонорари, първата слава. А всъщност първите ти пазиш четения. Ли тази стихозбирка? Имам само два екземпляра. Ще един, ми покажеш ли? Да, горе е единия в там, където също понякога се усамотява. Всъщност пиша. Това исках да те попитам. Mm-hmm. Тук, където сме, е място, където доста често минава ежедневието. Точно така. Раждат ли се сериозни, искрени, дълбоки стихове или романи? Писането на поезия е процес, който може да се случва буквално навсякъде. Може да вървиш по тротуара и в главата ти да влети стих. Може да вървиш някъде по някоя алея, по улиците, да стоиш край езерото. Писането на проза обаче е много различен процес. Казано кратко, това си едно здраво бачкане, в което сядаш, започваш да пишеш, да работиш и то отнема. Аз съм автор на около 3 романа, 4. 4 романи, 4, 8 стихозбирки. Да, да, но тези 4 романа трябва да призная, че аз, ако ги пиша, да кажем, за месец или два, или пък през годините ги почвам, спирам, обмислям ги. Съзнателен процес ли е писането? Казваш ли, че днес аз ще пиша, сядаш и започваш, и чакаш да дойде вдъхновението? В интерес на истината, писането на проза, да, трябва да има някакъв момент на дисциплина, на литературна дисциплина, да го наречем условно, в който ти да наистина да отбягваш. Все повече да ме домързява във времето, ако трябва да бъда честен, но да, наистина човек трябва да седне. Що се отнася до стихът обаче, което казах, аз наистина сънувам думи и образи и докато не ги сложа върху листа, да ги изсипя, трябва да призная, че те са като камъче в обувката. Тогава се успокоявам, когато излезат. А що се отнася до прозата, както казах вече, за да не го повтарям, това е наистина един дълъг творчески процес. Обикновено един роман, аз го мисля няколко години. Последният ми роман «Аквариум за китове» го мислих 7 или 8 години. Почвал го, спирал го, знаех какво ще ми. Доволен ли си от резултата в мига, в който имаш завършения? Доволен съм, че го извадих от себе си, че ме остави на мира. Къде? Кажи ми, къде твориш? И тук, и на няколко други места, като едното от тях е съвсем близо. И сега ще ви покажа къде. Да отидем там. Хайде. Хайде. Ами, това е моята къща, в която понякога се усамотявам и в която понякога пиша. И така, заповядай. И ето вече сме в тази мъжка барлога, където ти черпиш вдъхновение. Абе, аз изключително точно, интересно точно място. Точно не черпя вдъхновение, тук е по-скоро то идва онова, само, което всъщност ме е вдъхновило. Наистина, това е абсолютно сериозно го казвам, качвайки се от мястото, където бяхме допреди малко. Аз просто използвам тази тишина. Самота, ако щеш да видя. Защото тук се качвам само аз. Ние сме привилегировани. И никой друг. Да. И тук на твоето место обикновено и на тази маса си написвам онова, което по някакъв начин ме е провокирало. Както казах, човек, обикновено пишещия твореца или музициращия, изобщо твореца, ако изобщо смее да се нарече такъв под строгия поглед на големия творец, той обикновено е пленник на тази самота. И в нея
той ражда тези очертания. Чувала съм, че Вазов на по-зрели години, когато чете своите ранни стихотворения, изобщо не ги харесва и бил... Само Вазов ли? Не знам, кой искам да те попитам. Ти помниш ли всички свои стихове? Сега, тъй като аз се подготвих много специално, не само защото ти самата си специална, а защото наистина уважавам безкрайно много и аудиторията на телевизията и изобщо всеки един, който по някакъв начин аз трябва да разговарям с него. Аз донесах две големи торби от моя архив, в които като ученик съм писал на една марица. Ето ги тука. Ето ги вътре. Това всичкото е с напечатани листи. Ето, с индиго, с мастило. На старите пишещи машини. На старите пишещи машини. Можеш сама да видиш. Аз ги бях прибрал в един шкаф. В годините връщам ли се към тях? Не, сам? Не, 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 не. Даже да бъда честен, ако в момента ето сега изваждам. Ето това примерно. Защото много интересно е на младите. Тогава нямаше компютри. И тогава пишехме на... За славата оставаш неизвестен, осмислил простотата на нещата. Далече от редакция на вестник и близо до земята на баща си. Имаш ли представа колко годишен си бил и кога си бил? Тук съм бил, със сигурност, да, мога да кажа. 8 клас, 9. Това е на Индиго. Децата, да, може би и по-младите, аз ги наричам деца, но те на 20 години за мен са деца. Може би не знаят, че имаше Индиго. И така. Тези стихове, тези ценни листи, твоите, да, синове, е, виждали ли са ги? Всъщност, да кажем на да нашите честен, не са ги виждали. Зрителите, истината... имаш двама страхотни синове. А, да, да, слава на Бога. Ще покажем като снимки. Те слава пишат Бога ли? Не, слава Богу също. Слава, а четат Бога ли не това, което ти пишеш? Не, също слава Богу. Не мога да си го представя. Те имат свой свят и аз по никакъв начин не им натрапвам. Гордеят ли се с баща си? Не знам, трябва да ги питаш. Не мога да отговоря на този въпрос. Аз, ако бях техен родител, ще да ги заставя да чета това, което пиша. Да, да, може би, но аз нямам такива методи и те имат свой свят. Какво ли е усещането да ти бъде посветено стихотворение? Тук съм извадила едно много хубаво стихотворение, посветено на Алек. Това е големия ми син. Големия син. Ще ти разказват, може би за мене, чудати, а истински неща. Очите ти след тях ще са солени и странно ще е, че съм ти баща. Щом всеки жест от мен в теб ще чувстваш, като жив приятел и връзник, додето по небето се разпръснат, а в спомена възкръсвам като миг. Момчето ми не е случайна среща, която с тебе Бог ни отреди. И ако виждам смисъла в нещо, ето и че ти си аз, а аз съм ти. Сина ти знае ли това стихотворение? Мисля, че да. Искрено се надявам да гледа поне това предаване. Мисля, ако че не да, чете знае книгите ти. Знае. Ти имаш и много красива съпруга. Тя... Нямам никакъв принос никакъв, към това. Към красота. Към това. Никакъв само принос. Само към нейното спокойствие. А тя, да, чете ли твоите книги? Не ми о, казва. Да. О, да. А тя твой критик ли е? Да. Жесток или умерен критик? Слушва като ли като всяка жена. Различна. Към всичко. Да, но тя е наистина първия човек, който обикновено, на който доверявам написаното. Има ли забележки? Има. Слушваш ли се в тях? Да, съм всъщност доста послушен и към редактори. Аз имах голямото щастие да имам страхотни поети за редактори. Царство му небесно, Петър Анастасов.
Камелия Кондова, Таня Клисуров, абе, Чони Чонев, царство му небесно и на него, Невена Караиванова. Много са ми помагали и Маргарита Петкова за някои неща. Елка Няголова от Варна. Надя Попова. Абе, много са. Да, няма ли периоди, в които да мълчиш? И колко дълги са били те? Слава Богу. Слава Богу, че има тишината. Тишината е магическа. Понякога тя ни спасява от бъбривостта, от суетата, от нашият егоцентризъм, себичност. Има неизказани думи, които седят в нея като уловни сенки. Аз много обичам хора, с които можем да си помълчим, не да си поговорим. Но в това мълчание, между глътките кафе или вино, се разбираме толкова добре. Всеки творец е залостен доброволно в килията на мислите си. Той е своеобразен учелник на времето си. Това звучи много тежко. Трудно да ли се живее с тебе? Зависи. Аз не бих казал, че е трудно. Като всеки човек. Нито трудно, нито лесно. Нищо интересно. Да питаме потърпевшите. Да питаме потърпевшите. Но така или иначе... знаеш ли... Всичките ни мечти, представи, пространство ще отминат един ден. Един ден ще отминат както ще отмине самите ние. Преди няколко години се написал един стих, аз го приемам като равносметка. На две разрязах своя век и ето, очудено стоя на 50. Да, точно ги подминах. Харачил предсказания и клетви, достигнал петото небе поет. До тук така, жени, деца и книги и кръст, на който всеки ден вися. Каквото имах, вечно не достигаше, което нямах, още мечта. Много ми хареса. Бай, че хубаво. Аз и съм го писал това. Това е изненадващо. Пожелавам ти и на 60-те на прага, на 70-те. Ами аз сега ги минах тия 50, дай да почакаме малко до тези 60. И на 100 да напишеш. Защото сега е една огромна част, с която ще казва, то чичка тук ни говори неща, но да. Какво мислиш за остаряването? Да отговорим така. Неминуемо е. Единственото обещание, което ни се дава от живота в самото начало, е сигурната смърт. Може би затова и от страх самото раждане крещим, че няма да умрем. Смъртта, аз съм написал цяла книга за нея. Тя се казва «Когато смъртта ни прогледне». Какво е предизвикало тази книга? Ти си имал и доста загуби тази... в живота. Ами тази, непоколебима, гръблива дантелена птица, която влита. Аз съм я усещал тук, на втория етаж, в тази къща. Една нощ. Стана страшно студено. Толкова студено, че имах чувството, че изведнъж се озовах в средата на Северния ледовит океан. Усетих я. Скоро след това изгубих много хора. Тя мина някак си край мен. Самия аз тогава лежах болен горе от модерната напоследък болест. И я прескочих. А беше ли без страх? Хубав е този въпрос.
Защото ако кажа, не ме беше страх, няма да бъда искрен. В същото време, как да те е страх да отидеш при своите мили, които отдавна са небесни? Човек никога не е готов. Как да те е страх да отидеш да ги видиш, да седнеш на една небесна трапеза с тях пак? Никой не се е върнал отгоре и може би дали отгоре, дали отдолу, дали от някъде. Вярвам, че е хубаво, защото никой не бяга от хубавото. И колкото повече аз приближавам небето, толкова повече хармонията, мечтаното се отдалечава, отдалечават се дърветата, птиците. И там, където небето и земята се приближават, може би там е прага на онова нещо, в което ние сега се страхуваме. Нормално. Не можеш да видиш, представи си, не можеш да видиш повече слънце. А може би там е вечното слънце. И когато си мислиш така, си щастлив и не се страхуваш. Какво вярваш? Вярвам в Бог. Секунда, само 1.40 ще е кратко. Само Бог и никой друг може всичко да реши. Само друг и никой Бог може да го разруши. Точно. Бог е Съзидателен. Бог не разрушава. Ние хората в своето несъвършенство разрушаваме. Разрушаваме пространство, връзки, мостове. Представи, ако щеш. Ако щеш, напоследък дори наблюдавам от сутрин до вечер, слушайки, ако щеш, и телевизии, как се смаляват дистанции между хора. И то не в добрия смисъл. Някак си преди да дойде близостта, е нужно да има разстояние, за да можеш да прецениш добре и другия, и нещото, и всичко край вас. За да вземеш решение дали да продължиш към нея. Дани, няма как да не ти задам въпроса за любовта. Най-важната от всички. Тя твой вдъхновител ли? Безрезервен. Лесно ли се влюбваш? От пръв поглед. Лесно ли разлюбваш? Много трудно. Няма как. А често ли е било разбивано сърцето на Йордан Пе? Да. А че разбивало ли се женските сърца? Сега. Най-вероятно. Ще ми позволиш ли отново да прочета нещо, което се излява в ушата си? Сърцето след любов така боли, че иди ти сърце да го извадиш и да го хвърлиш в четири страни, за да не ти тежи и да не страдаш. И самота като бодлива тел увива го бежал и го затяга. И сякаш някой всичко ти е взел и надалеч от тебе е избягал. За него мислите са като дим, от които парят сълзат очите. И чувстваш се не цял, а половин, подобно птица без криле се скиташ. Където и да идеше пред теб, край теб и в теб, макар и да го няма. И краят на света е в този ред, додето не зарасне като рана. Как зараства сърцето? С писане, с работа и с нова? С време. Само с време. Но има рани, които носиш цял живот. И не зараства. Има и такива любови. Те оставят един невероятен отпечатък в тебе. Всъщност ти помадряваш с тях. Порастваш с тях. И много интересно е, че хората на 7 години всъщност сменят всичко в себе си.
казват, че клетките се сменят. И ако един човек го срещнеш днес, сякаш след 7 години той вече не е същия. И в тази посока на мисли, на мен, например, ми е било много странно как в годините някои рани се транспортират. И ти ги пренасяш със себе си. Но времето, слава Богу, то лекува всичко. Имам едно любимо изречение. И раните се превръщат във врати. Да. Да, добре казано. Какви жени избира Йордан Пеев? В различните етапи на живота ми критериите са били различни. А винаги ли са били твои музи? О, със сигурност са били вдъхновяващи. Дали са били музи, и това трудно може да го кажа. Но ако на времето съм държал като всяко по-младо момче да бъда с най-красивото момиче на квартал, днес като че ли ми се иска освен красотата в жената, а жената наистина е безкрайно красива. Наистина. Ми се иска да може и да носи в себе си ония постоянен пламък, който да пали мъжът, да го възторгва. Да го кара да бъде изненадващ за нея. Вярваш ли в истинската любов, в вечната любов? Или? Ще се повторя безрезервно. Аз вярвам в това. Дори вярвам в любовта, както казах вече от пръв поглед. Аз съм имал такива случаи. Два пъти в моя живот. Със сигурност два пъти. И си спомням, че и в двата случая един поглед ми беше достатъчен, за да се отдавя до край. Взаимно ли беше? О, да. О, да, слава Богу. Защото не винаги това е споделено. А забравих да покажа. Ето е книжката, която говорихме долу. Това е книжката с Пламен Дойнов. Тя носи общото заглавие Сълзите на гнева. От 1990 година. Сега момент да видим, защото е и 90-та. Да. Да, как си запомнила, да. А тук всеки един от нас има своите стихове. И ето, моята се казва Каруцата на ветровете, а на Пламен се казва Надеждата за свобода. Ето я и нея. Всъщност, тези две малки части са всъщност нашите стихотворения и с Пламен. Твоето начало. Написан, да, да, да. Те нямат нищо общо с този архив, който преди малко показах. Тези две торби напечатани стихове. Може би само две или три неща са влязли тук. И едно от тях е Дърво. Спомням си как го написах и по-точно една специална част от него, в която написах следното. Дърветата са вкоренени хора, а хората са крачещи дървета. После един друг образ влезе в мен, че клоните са корени в небето, а корените клони в пръста. И тегли ги върха. Небето ги изтегля нагоре. Ето, това си спомням, че влезе в тази книга. Дърво се казва. И то завършва тежкото, но идва буря, съскат ветровете. Тежко тогава на унес дървета с плитки корени в пръста. Спомням си как завършва. Да не забравя да я покажа. Много ми се иска тези две торби един ден да имат, да видят бял свят. А, да останат. Аз мисля, че една голяма част, подобно на дядо Вазов, между другото не съм ги отварял. Помислих, че ще кажеш вместо дърва в камината. А мога да ги използвам след време за подпалки. Аз между другото не съм... Искам се надявам един ден, след много години, да бъда част от богатство на музей като литературна Стара Загора. Например. Не ми го казвай, мен тогава няма да ми има. Еми, аз казвам след дълги години. Дай Боже да сме живи. Дай, наистина аз ги намерих, бях ги прибрал в един шкаф, не тук. И днес за нашата среща
исках да ти покажа, а и да не само на теб и на вашите зрители, защото наистина... Искам тогава... да ми стеглиш още едно късметче. А, като късмет или да ги теглим? Не знаем на какво ще попаднем. Да, вярно е. Вярно е, само да погледна. Тук се подава едно... Ето. Ето да кажем това. А ето тук. Тук, простете. Много е хубаво. Нека да го прочита. Няма добре, как да не го прочита. Добре. И когато скърбим, и когато се смеем, и когато избухваме в гняв ненадеен, и когато гробови в земята копаем, и когато ще раждаме, трябва да знаем, че веднъж се живее и единствен е края, два пъти аз не мога, два пъти аз не зная. Ух! И аз в 8-ми клас да вземеш да съм го записал това нещо. Чак се изненадвам, между другото. А ето тук как съм редактирал, но не мога да го прочета, избледняло е. Тук съм си правил и поправки, защото когато го напиша, за да не го пиша втори път, ето, значи това са били чернови, да, виж, върху които аз съм работил. Поправил. Да, да. Думите, изреченията. Да, да, да. Така че този тук съм събрал немалко... Ти без край, аз без начало. Оригинал е бил няма край, нито начало. Но така е. И съм казал ти без край, аз без начало. Да. Ами тя обикновено така прави любовта. Точно, аз това си помислих, че любовта... Виж как съм го редактирал. Аз съм си помислил, че може би не трябва така да бъде. Но ето това тук всичко се пише... такива листи на пишеща машина написали. Аз наистина ти пожелавам да имаш смелостта и желанието да издадеш всичко. Някой ден ще ги погледна, да. Ще ги погледна. Не само да ги погледнеш. Ще ги погледна, интересно, да. Да подбереш и ето ти е четвъртата стихосбирка готова. Четвърта ли? Извинявай, 4 романа са 8 стихосбирки, значи 9, 10, това са стотици стихове. Ами трябва да бъда честен, че в тези тук има. Аз ги наричам първите ми опити, но мисля, че са не по-малко, наистина около 100-200 стихотворения, които аз тогава, като съвсем млад юноша бледен, съм седял на тая Марица пишеща машина. Искам да покажем няколко снимки от този младеж. Ей, там е до тебе албума, който е... Като голяма част от старозагорци помнят как да, се изглеждал, да, защото ти не, си не, изключително те... много атрактивен, интересен сега, мъж. Тук аз съм... Значи това е един албум, който аз имам от времето, когато бях ученик в 10-11 клас. И тук са снимките ми от моите гимназиални години, да го кажа тогава. Те не са гимназиални, аз бях, както вече подчертахме, в строителния техникум. С прекрасни съученици и с една такава снимка започва. А иначе си наредих вече, ето тук така да ги виждаш. Дори ти си бил бебе. Всички сме били бебе. всички сме били бебета. Мисля, че тази снимка е много показателна. Тук бях в детската градина и трябва да призная, че на този мой рожден ден, мисля, че бях тогава на... Бяха ме точно взели от селата, от моите баби, където аз бях отглеждан, а моята майка през това време нямаше тази възможност, тъй като баща ми беше в Марица Исток работеше, а майка ми учеше медицина, а медицината няма задочно. И когато ме взеха, аз точно дойдох тук и по някакъв начин се така ме записаха, за да може да започне училище, предучилище. Тук има една такава ситуация, че това куче си спомням, ми го подариха служебно и после си го взеха. Не го отнесах в къщи. Тук вече отиваме в едни такива спомени, когато съм отново в детска градина. Ето, тук рецитирам. И тук рецитираш. Също аз от много малък бях приобщен към словото. Паче, много... винаги си един сериозен такъв, като сега. Значи, не зная за общата представа или за тази визуалната, но трябва да призная, че всъщност сега, така слушайки и въпросите ти, и мислейки върху тях, се оказва, че аз съм един много консервативен, много сериозен, много,
макар че съм от летящите хора, със сигурност, но всъщност аз съм един вглъбен в себе си човек. И знаеш ли, ще споделя нещо много лично с тебе. Аз вкъщи почти не говоря. Значи си много скучен. Скучен съм сигурно, безкрайно, на моменти. Но има моменти, в които безкрайно много мълча. Мълчи ми се. В тишината. Обичам. Тук имам такива веранди, на които излизам и вечер да гледам съвсем тихо тишината на залязващия ден. Тези въглени на облаците. Та да продължа с снимките, да не се отклонявам. Аз тук искам до 18-20 по-бързо да стигнеш, където вече ставаш. Еми стигаме, ето тук минаваме вече училище, ето първи клас. Ето тук рецитирам отново. Да, това беше края. Ето го строителния техникум. Ето ги бригадите, в които сме работили. Мисля, че тук правихме някакъв трафопост. То беше като практика всъщност. Ние ходихме по строежи, това е смисъла. Тук отидах... Кой си че тук, на тази снимка? Тук. Най-рошевия. Този ли? Тук имам прическата на Род Стюарт. Да, точно това ще кажа, че пришаш на холивудски актьор. Най-рошевия. Тогава нямахме гелове и си спомням, че използвахме какви ли не формули за твърдяване. Захар с вода, лимон, то са някакви такива неща. Но да, тук в този изкуп на трафопоста и от тук преминаваме. Ето това са част от моите прекрасни съученици, които съм строителния техникум. И така, всъщност, тези черно-бели спомени свършват тук. Затова и казах, че този албум ми е от това време, когато бях в строителния техникум. Така че аз безкрайно много ги обичам. Някой от тях вече ги няма. Но, така или иначе, нашата среща не е била случайна нито тук и предстои. И да, така? Ти си много различен от стандартните представи за поет. Визуално много хора биха те оприличили точно на някои холивудски актьор, които въздишат дами. Така е. Как се съчетаваш тази душа с... Ами няма да... Аз не мога да се съглася, защото първо не съм забелязал подобно внимание. Трябва да призная. Или поне не са ми го декларирали. Ако има такива, моля да ми го декларират. Не си правиш, не забелязваш. Не, наистина. Искам да ти кажа, че и да споделя съвсем искрено, че един от моите големи приятели, художник, Валю Дончевски, веднъж така седеше и много искрено ми каза, Дани, гледам те. Все едно не си ги писал ти тези стихове, като те гледам. Обаче истината е, че нали знаеш, че скритите неща са под опаковката. Човек, за да стигне до някой, му трябват много време. За да стигнеш до някой дълбоко. Старите хора, знаеш тази приказка, да изядеш едно кило сол с някой, за да станеш близък. Така или иначе трябва човек да види... Лесно се обича богат вуйчо, богат татко или така нататък, богат приятел. Но трябва да изживеете и много радости, и много таки заедно. И затова, например, нашите най-големи приятели са всъщност онези, с които сме преодоляли всички тези неща. И аз за тях съм писал неведнъж и съм им благодарен за това, че те по някакъв начин са ме държали за ръката, когато съм стоял пред пропасти. Когато са ме вдигали от ниското. Кога са били най-дълбоките пропасти в живота ти? Най-трудните? Страхувам се, че най-дълбоките предстоят. Бъди малко по-позитивен. Страхувам се от това. Тази година, ще кажа защо. Да, най-големите ми пропасти са, когато съм изгубил хора. Това е като за всеки човек.
А тези пропасти... Колкото по-дълго живее човек, толкова повече пропасти му се случват. И това са едни моменти, в които някой трябва да застане до теб и да те хване за ръка. Винаги ли е имало кой да те хване за ръка? Не винаги. Понякога човек е нужно сам да преодолее. Имало е моменти, в които може да звучи странно, но със седмици съм стоял в къщи без да излеза, за да мога да стигна, да излезе от дъното, от пъкала, както казва Дамян. Машкаря Йордан пее в плаче, не? О, със сигурност. Не знам защо ме наричате Машкаря, но това, че съм мъж, да. Но аз мисля, че най-мъжките, най-страшните моменти са мъжките сълзи. Те идват по две причини. И слава Богу, че едната от тях е от радост. Слава Богу. Има го и това. Но знаеш ли, човек може да бъде разплакан от простички неща. Ако щеш от смеха на дете или от плач на дете, да се умилее, ако щеш, от отдадено събитие. Такива сълзи винаги ти пожелавам, но не солените, да. Сълзи. От солените, да, те попиват по небръснатите ни страни обикновено тогава. И тогава, да, в тези пропасти нерядко сме попадали. Всички ние хората. Но така или иначе, единственото, както казах, аргумент да ни има е изкуството. То ни държи високо над битието. То е изкусно, добре направено. И макар да звучи на моменти приказно, нереално, то ни издига във високото. То е единственият аргумент, в който и още един има обаче. Любовта. Любовта. Аз вярвам в нея. Всъщност аз съм един непоправим романтик. Колкото и да звучи днес абсолютно архаично, абсолютно не на място. Как живееш в този материален дори старомодно свят? Ами ще ти кажа. Всъщност поетът или творецът, писателят, художникът, той дълбае в ежедневието и прави приказно ежедневието, това, което издълбава от него. Той си прави една микровселена, когато стои под упоритото мълчание на звездите, като седя на моята веранда тук. И гледам оная вкаменена вечност зад тях, в която ще отлетим или от която ще дойдем. И от която идваме най-вероятно. Може би пак ще дойдем, не знам. Може би се връщаме. Искам да ти кажа, че ние си създаваме този микросвят, в който единственото важно ти. Това е любовта. Знаеш ли, сестрата на поезията е почтенността. А в любовта е много важно да останем почтени. Много е важно да не заблуждаваме. Нито себе си, нито другия. И обикновено нашия живот прилича наистина на един физкултурен салон по морал, в който ние бягаме по една пътека, за да стигнем до истината и да останем всъщност добри. Всъщност това е смисъл, да останем добро. В годините чувствам ли се неразбран от хората? Е само в годините ли? В целия си живот. Никой не може да бъде разбран от всички, а и не е нужно всички да те разбират. Как приемаш хората, които не те харесват? С усмивка. Те имат това право. И знаеш ли, вдигай камъка да мели едро. Не се забивай в това. Второ, не знаеш този човек в каква ситуация ви е събрала съдбата. Може точно този му период просто да не е добър. И той не е бил подготвен. Впоследствие ставате най-добри приятели. При мъжете често става. Първо се сбием, пък после станем най-добри приятели. С земетръсно вино и с жълта ракия зла. Между другото, аз не мога и да пия.
Аз пия само вино, само да кажа. Какво ти е пиянството? Не знам, защото не мога. Аз се напивам много лесно. Говоря за алкохол. Затова всъщност аз пия само вино. Понякога добре, че вкъщи няма вино. Защото ми е нужно да преодолея някакви моменти, някакви емоции. Дани, какво ни харесваш в себе си? Аз почти целия не се харесвам. Аз ако мога сега наново да застана. Знаеш ли? Но може би в същото време, ако трябва да преповторя себе си, отново бих сложил това индиго. И така да бъда същия. Живя. Да. Защото ако не бях тази двунога песъчинка с тази емоционалност, тази трудна, силна. Много силна, да, на моменти. Може би мама трябваше друг да роди. Може би не мен. Броиш ли до 10, когато се ядосаш? Има причина да ти питам този въпрос. Аз паля много лесно. Да, знам. Аз паля много лесно. 10 ми е далечно. 10 ми е далечно. На раз-два съм. Директно. Но това е сигурно от моя македонски корен. Не се бориш с това, приел си го, че това е част от... Не. Възпитавам го. Успявам. Слава Богу. Успявам. И слава Богу, как да кажа, все по-често се правя понякога, че не забелязвам нещо. Не забелязвам думи, подмятания. Нищо. Просто продължаваш напред. Ще ми позволиш ли да те върна обаче в един далечен период, в който период всъщност е нашето познанство. То беше много отдавна. Тихо, не казвай години. Не. То беше не чак толкова отдавна, но не беше скоро. Няма как да не поговорим за онзи период, в който ти си бил представител на модна агенция Визаж за Стара Загора и си бил заобиколен само от красиви и ефектни жени. И не ти задавам този въпрос, за да ровя жълто в тези неща. Ми е интересно, тогава творил ли си? Тази красота карала ли те да създаваш? Вдъхновявала ли те? Де той е късмет пак да се случи. И да бъда отново заобиколен от тези прекрасни млади момичета. Да, какви спомени се връщаш? Много мили. Много мили, много хубави. Няма как една красива жена да не извиква в тебе така най-красиви мисли и желания, ако щеш, да бъдем съвсем откровени, да стигнем до край, но самия аз тогава, Дани Манекена, да, спомням си това време. Дани Манекена много ли е различен от Йордан Пеев, поета, сега? Много. Различни галактики. Там е суетата. Желанието да те забележа. Да си хубав. Това не е ли противоречи ли на образа в момента, на душата ти в момента? Как да не? Разбира се. Как си ги това е смисъл. Не съм ги съвместявал, просто тогава не съм писал. Това беше период, в който аз не съм написал един ред. Значи този архив е било във времето, когато съм бил 15, 16, 17 години. Колко дълъг е бил периода, в който ти го... О, много дълъг. Много дълъг, ако трябва да бъда честен, сега да го сметнем, 95-та тези моменти до 2005-та. Това е доста дълъг. О, над 10 години. Над колко 10 много години. Е загубила? А, не. Слава Богу, не ме е измъчвало тогава, не ми е било важно. Живял съм някой. Знаеш ли, всеки един има своите различия, но аз имам чувство, че съм живял няколко живота. Няколко различни животи. И това в някаква степен на мен така... Сега връщайки се назад ми е интересно. Аз ще издам и момент, който аз помня от това време, когато твой билборд, голям, огромен... Да, имаше такъв. Една модна агенция ти беше лице, да, тогава, да. Посрещаше абсолютно всички хора, които влизат на Цариградско. На Цариградско шосе. Да, огромен беше, вярно. Да, огромен беше, какво вярно. Какво е усещането
да посрещаш хората. Ами аз тогава живеех в Младост 3 и прибирайки се към къщи, се минавах край него и по едно време вече почнах да седя с гръб към него, да не се гледам само от себе си. Малко като портрета от стената, дето те следи. И така си спомням, че веднъж една девойка така стоеше до прозорица и беше се загледала. Аз стоях по-точно прав пред нея, държайки се за една от дръжките на автобуса. И тя сравни много интересно, така с погледа усетих това. Как гледаше там, погледна мен, погледна там, погледна мен. Добре, че дойде бързо спирката. Но си го спомням това време. Да, той наистина беше точно на това разклонение, което заминава за Дружба и за Младост. На една от високите сгради беше, мисля, че 20 на 10. Огромен беше. Огромен, 20 на 10 билборд. Няма как билборд. Да не го забележиш. Да, аз тогава бях млад и хубав. И честно казвам в начало. Сега не знам какво е, сега не е и важно. Сега не е толкова важно, защото... В кой момент спря да е важно? 33 години. Изключително интересно е, че трябва да го кажа, но мъжете на 33 години наистина преминават някакъв праг. Някаква невидима метаморфоза се случва с тях. И то не визуално, чисто ментално. Не знам. Всеки един може да каже от мъжете, нали, от всеки един за себе си. Но аз след 33 години си направих невероятен поглед към себе си. И може би тогава, и то на прага на 33, 32, 33, тогава се роди и големия ми син. Тогава. Той ли обърнал? Може би появата му. Може би появата му. Може би това, че изведнъж озрях. Озрях за една нощ. Че трябва да носим отговорност за някой друг. Да, и не само. И не си вече център на Вселената. И слава Богу. Аз никога не съм бил център за Вселената, освен във времето, в което така пенливата пяна на шампанското на младостта е била в главата ми. И това са годините, бих казал, до 24-5 години. Впоследствие трябва да призная, че аз казвам, но аз и като много малко момче, бях много сериозно момче, самата ти, аз бях изненадан преди малко, като погледнах какви мисли. Знаеш ли, човек, поетът или писателя се въпросва постоянно. Какви са тези въпроси, които съм си задавал? Сега се замислям. Аз наистина ще погледна и ще разлистя този архив. Но на 13-14 години да си задаваш тези въпроси, чисто екзистенциални, за смисъла, за живота. Странно е. Дълбоки за дете. Много странно, да, странно е. Но аз тогава съм усещал тази различност. Тази различност. Дани, поет къща храня, не? С поезията не. Със сигурност. Но както преди малко бяхме, аз имам едно малко кафе, в което дишам, работя, живея и пиша както умея, както е казал Никола Вапцаров. То ме храни и не само то. Сега завърших и едно друго такова малко кафе. Аз мога ли София? Да те прекъсна за секунда? Преди една година ти ми сподели една твоя мечта, която беше тогава още в зародиш. Да. Тя може да всъщност тогава ми я сподели. Да. Да създадеш също такова приятно място. Да. Аз се върнах там, където ние тогава в това недалечно минало се запознахме с тебе. Ти беше и продължаваш да си толкова очарователна. И аз бях по някакъв начин вдъхновен от тебе също в някаква степен. Но сега, години назад, връщайки се, ето успях отново да се върна на същото това място и си направих един малък кафебар в Студентски град, в средата, в сърцето му, който завърших буквално преди няколко месеца. И сега ходя там също. И там съм вечно млад. Там оставам вечно млад. Там атмосферата е много хубава. Да бъдеш хранен с тези емоции. Кой от нас не се захранва от младостта? Кой от нас... В тази връзка ти за кратко си бил учител. О, за много кратко. За една година. Усети ли го като твоето нещо? Не.
Категорично. Или поне, това, или поне... Учениците са да... Не, поне не е в... Аз се готвих много, много сериозно за това, за всеки час, но аз преподавах в прогимназиалният клас. Много благодаря на колектива, на директора, че ме прие. Тогава по заместване, разбира се. Пък и исках да опитам. Ай, тогава беше COVID. Бях точно излекувал се. И знаеш ли, бяха затворени кафенетата, пък аз нямам друго. И трябваше нещо и да ям. И най-добрият поет трябва да яде поне веднъж. Не знам, сега някой трябва да ме храни. И си казах, аз ще стана един учител за малко, да пробвам е тук. Нали? И то малко беше просто... Трябваше нещо да работя. И знаеш ли, да, бях много доволен от този момент, но учителската професия е много тежка. Много трудна, много отговорна. Аз с огромно уважение и респект, с огромно уважение, респектиран от учителската професия, се обръщам към учителите да ги поздравя и да си призная, не е за мен това нещо. Още повече, че може би възрастовата група беше по-малки. Те бяха, не знам колко са години това нещо, но бяха 5, 6 и 7 клас. Не знам, но прекалено малки. Може би всичко това, което искам да кажа на едни ученици, ще отиде в някаква друга възрастова група. И може би аз тогава не успявах да им изкажа всичкото, което много исках да им кажа. И все пак този опит като учител и наблюденията, които си имал над децата, дава ли ти надежда за тези деца? Огромна. Аз ще кажа и нещо, което днес много от хората... Знаеш ли, още от времето на Плини и Стари са казали, бе, младите ли, бе, нищо не става от тях. Обаче истината е, че те са страхотни, те са креативни, те са модерни, те са много по-знаещи. Ако някой носи вина за тях, това сме ние. Защото това оматериализиране на времето, това профанизиране на езика, ами той не идва така някакси с първия дъжд. Тези деца трябва да имат своите примери, ако щеш в семейството. Трябва да имат. И аз трябва да призная честно, че децата са прекрасни. Имам надежда за тях. Ама ние нямаме други в склада. Те са. Няма, както казвам, грубо, нали, в склада. В нашата, поглеждайки в фамилиите ни, кой да не продължи? Те. От кой да вземат опит? От нас. Много оптимистично и радваме, разбира се, това разбира се, те са прекрасни. Аз съм убеден, че те наистина имат своя път и аз съм убеден, че колкото и да сочим с пръсти в тях, три пръста сочат в нас. Да ни го забравяме. Ще ти прочета едно кратко стихче, което много ме изненада, като го прочетах, че ти си негов автор. Аз до сега, когато четеш тези неща, все се изненадвам, че аз съм техният автор. Този наистина мен ме изненада. Той за теб е възможност, лотариен билет, да оправиш живота си и преминеш напред, да забравиш за сметките, да си с нова кола, да летиш самолетите от земя на земя, да са звездни моментите, да си с нови гърди, но защо, щом погледнате, ти не си вече ти. Аз знам даже конкретния случай. Много нетипично за теб. Аз знам конкретния случай, за който го написах. Това беше едно прекрасно момиче, в което аз бях влюбен много давна. И тя ми каза, бе, ти си страхотен, но си много беден. Ти си страхотен, но си много беден. И аз осъзнах, че всъщност ние сме от различни вселени. Че всъщност аз съм привлечен, може би, от представата за нещо. Или си търсил в нея нещо, или съм търсил, което е нямало. Е нямало. И затова, когато веднъж бе погледнах, дори си спомням на една среща. Това беше много отдавна. Наистина много отдавна. Една жена беше седнала до мен и докато я чаках, се заговорихме. И тя идваше на среща. И тя ме погледна, тази въпрос на непозната жена, и ми каза, абе, ти наистина ли чакаш тази? И аз тогава я погледнах с някакви други очи.
и разбрах, че всъщност аз повече няма да я поканя на среща. И разбрах, че всъщност ние сме от различни вселени. Да, да, да. Всъщност ти причиняваш огромно богатство в душата си, в сърцето. Знаеш ли, моята македонска баба казваше: пари да немаш, Дане, пари да струваш. Така ми казваше. И ето, но няма да го забравя, тя казва: страхотен си, готин си, ама много си беден. Всъщност аз бях едно много бедно момче, когато се запознахме като студент в София, където и ти беше студент, аз бях точно свършил. И всъщност това ме прибрало в Стара Загора, защото в ония огромен град как да оцелееш? Трудно е. Аз нямах къде да живея, както и тук. И разбрах, че трябва да се работи. А когато работиш, за разлика от Никола Вапцаров, който споменах преди малко, той можеше да пише, пък аз тогава бях обсебен от това да създавам. Да, първо направих си тази къща и после така. Но си спомням конкретния случай. Спомням си името и в Южния парк я чаках. Тогава. Имах среща на входа на Южния парк. Това е нашето предаване и дали ще се открие, дали ще се разпознае. Не, не, не. Тя в момента е сигурно в някакви други орбити, нямам на идея дори къде. Друг свят. В нейния свят. Но ето го нейния микрокосмос. Да. И всъщност ние за това е много важно да имаме дистанцията, да не скъсяваме много бързо, да имаме време, за да преценяваме този става ли, този не е. Всеки трябва да е щастлив в неговия абсолютно, свят. Абсолютно. И когато два свята се допрат, когато два свята се хванат ръка за ръка, тогава се получава. Тогава се прави голямата магия. И аз на всички пожелавам това. Дани, на вечерието сме на едни прекрасни семейни, чисти празници. Не случайно завършвам годината с теб. Какво би пожелал на всички твои близки, приятели, на всички наши зрители? Даже бих те помолила, ако ти дойде да изрецитираш нещо специално за нас. Не, не. Аз, между другото, не помня стиховете си. Всъщност, най-любимия ми стих е последния написан. Винаги е така. Но това, което искам да отправя... Кой е последният стих? Последния ми стих... Той беше... Аз го сънувах. И вървях по трева от кактуси. По трева от кактуси вървях в този сън. И уж нагоре тръгвах. А незнайно как пропада все надолу. И в дъното като... И там на дъното като в потрева от кактуси. Но някак не боли. Но някак не е страшно. Нещо такова беше. Между другото е незавършено. Да, това е последното. Но се връщам на поздрава, за който ме... Така, аз първо благодаря, който ме помоли да отправя. Първо благодаря, че завърша с мен твоето предаване, за което искам да те поздравя. Ти си невероятно... интересен събеседник. Ще кажа на моя приятел Слави, умна и красива, да те включи в него. Защото си и умна и красива, но а що се отнася до поздрава ми? Знаете ли, единственото, което искам да ви пожелая е да оценявате времето и близките си хора. Да ги обичате без страх, без причина, ежедневно, ежеминутно. Когато се разделяте с тях, да се разделяте така, все едно се разделяте завинаги. Да бъдете щастливи от това, че Бог ви е събрал. Да живеете така, че да оставяте добро след себе си, следа. И когато някой се сеща за вас, да се сеща с усмивка. Дори да не бъде близо до вас. Да ви пожелая щастие. Да имате срам от хората и страх от Бога. И да имате много късмет. Пожелавам ви една наистина успешна 24-та година в нелекото бъдеще, което се задава.
Но вярвам, че ние всички заедно сме силни, а българите са го доказали. И най-важното от всичкото е да има любов. Без нея нищо не струва. Благодаря ти, Дани. Ти си изключителен събеседник. За теб едно предаване не стига. Еми, ще ме поканиш пак. С удоволствие. Шегувам се, разбира се. Вие бяхте с Лицата на града. Желая ви светли празници и ще се срещнем отново. По-добри и по-щастливи. Дай Боже, амин.